Здравейте, това съм Смеш Геймър. Ние ще играем Forg Games. Да. Имаше едно кръпче, което пишеше: ще правя въпроси и отговори. Няма никакви въпроси още. Само два има. Единият ми от другия ми канал. Може да сложим в описанието. Може и да ми сложа. Ще видим. Това е нещо като Counter-Strike. Близо е до Counter. Окей. Не знам кой. Ако биш тук. За кубутам. Мишо Геймър диски. То ми отставя. Те пак. Емаха. Ще играем. Щехме играем. О, много ми бъгва. Ужас. Дай. Сега тук ще играем. Аз винаги ходя с ето този костюм и човек ми. Правя книга, не съм сигурно споменал какво и сега съм на сцената страница, искам да я правя с на 20, но още даже нямам 10. Ето с този ходя аз. Има нов. Но сходя винаги с най-бронирания. Да си купим нещо, защото те няма стани иначе хора. Какво скупи, бе? Много ми бъгва. Малко ще спра на пауза. Така, сега не би трябвало да ми бъгва толкова, но пак бъгва. Мисля. Ще се опитам да го оправя да ми бъгва толкова. Но, мага. То сме уби. Но то защо биш толкова лош? Лош. Хора. Добре, да рестартуе. Много са лоши те като правят. Сега си купя пистолет, който не струва толкова пари. Той е хубав, това. Айде бягай, бе. У мене някакво. Амаха. Една стоица тук да си. Мене само ме убиват хора. Ще изигра още една игра, ще спирам къпа. Това път ще стоя с един пистолет, няма спорът, защото много пари струва. И ги харчате на празно. Пишете на какви игри да снимам, къде паднах, бе. Къде паднах, бе. Кама. Аз мога виждам, бе. Добре, и това ще е къпа и чао, чао.